Здравей, геймплей! Аз съм Кубек Светла, а това е моята кандидатура за Templecraft. Да, и сега ще покажа какво съм построил аз. Значи, тук ми е една къща. Да. Значи, доста хубаво мисля ще се получи. Ето. Тук са честове, тук за почивка столчета, диванчета такива, тук са печките. Така глупости. Да, преминаваме към фермата. Ето, доста интересно се получи. Ето. И осветлението е тук страни. Тук е водата. А там е една къща, която ме запада за по-нататък. Така. Тук е това. Където ще... Там, нали, като външна маса, нещо така. Да се каже. За почивка и тук се води това като телевизор. А тук е за отдих. Място за отдих с масичка за да пиете бира, така. Тук столчета, тук вази с цветя. Добре, отивам към Enchanting Room. Ето го, това е лесно, може да се направим. На 30 левела и отиваме към басенчето, който и той мисля ще получи доста добре. Е така, влизаме си и топваме се, лагна тук, на нищо и си плуваме. А сега къща, която най-много ми харесва мен. Ето я. Отвън е доста странно, нали? Ето я. Как изглежда отвън, но отвътре мисля, че се получи много добре. Ето как се получи отвътре. Ето, уникално мисля, че се получи отвътре. Значи, да, нали, веднага като влезме, тук е workbench. Тук са тея фурната. Тук рафтове с книги. Това е телевизор. А тук са масите. В смисъл такъв, ето сядате и си таковете. Ето така. И така, наистина се получи много добре. Ето торчите как са. Колко яко се направени. Съжалявам. Съжалявам, ако чуете странични звуци, следете нещо там. Да, както и да е. Това е от мен. Надявам се да ти хареса и да ме приемеш. Аз бях Кубек Светла и чао!